Днес ще играем Brawl Stars. Като виждате, имам нов герой Бариан. Имам Brawl Pass Plus. Целия съм го отключил. Brawl Pass Plus има. Имам нови скинове, нови герои. Имам този. Както ми спадна. Playtime's over, kids. И така. И аз викам да почваме да играем. Купувам си насам гаджета. Тук още един. Това да имам 4 гаджета. Сега имаме така. Сами 10 и така ще играем само сам на Soul Showdown. И в едно от видеята може и да челим Спайк. Нов легендарен герой. Никой не отказва, нали? Show the kids how it's done. Uppercut. Jab. Showtime. Jab. Undefeated brawler. Bang out of order, mate. Kidney punch. Sucker punch. Save well. I'll bring you all to the punch. Айде, quest минут. Playtime's over, kids. Даже може един път заедно да направим 10 000 купи. Put up your jukes. Oi, leave it out. Hook. You're having a laugh. Много е напрегнато. Аз тук гледам и сега ще открадна на тази джака. Я открадна. Bang out of order, mate. I'll bring you all to the punch.
Tън, тън, тън. Showdown. Playtime's over, kids. Четири сме. Ама Едгар, мега силен. Трети пак става. 10. Time to hit him with the elbows. Аз съм още в този клуб. Имам 27 яйца. Имам 27 яйца. И нови яйца мога чак утре да спечеля. Това е моят приятел Макси. С него сме снимали видео, ако си спомняте. На него инстринка 11, 18 ми е инстринка. Ето аз кой клуб съм. Така, тук. Ако дадете, тук и може да видите на кой се навижда. Аз съм тук. Едгара е първи, Едгар 11 левел. Така. Сам. Това ми е последната игра. Тук първи, бе. 15. 12. Как съм? Да, това тук вече са отпреди с Бариана. Но ако искате и сега ще играем с Бариана. Джемгруп. Нокаут. Тук ни биха. Тук ние бихме с 9 купи. Тук ние пак бихме и така. И тук е гростик. И тук Спайка не знам как е първи с роза, като двамата са на първи левел. Тудaro аз че е толкова слаб. Тук така. И тук така. И тук съм играл стик пак. Една минута. Тук победихме Виктори. И тук от сега. Това са моите приятели. Така. Първо. Антон. Вие не го познавате, не сме снимали с него. Така. Макси. И втори по приятели. Ние сме про. Аз съм в ние сме про. Павел. На Павел любимият му герой е Шели.
една от моите игри. Let's go beat up some bots. Виж ми една от моите. Сега ще играя с мой... Сега ще играя тук ще игра на нокаут. Ще игра едно в едно с бот. Ай, пускаме рейди да видим какво ще стане. Игра с бот. Тук му си спадарич. Playtime's over, kids. Така. Тук не съм... Тук съм видял. Counter punch. Undefeated brawler. Хайпа. Proper naughty. Хайпа, Hammer. хайпа е много. Хопа. Окей. Uppercut. Адвокат. Чао. Sucker punch. Kids got my back. Yeah, right. Cross. Sam's hammer. Kidney punch. Айде, мачки. Мистер Мички. И хора, мисля това да беше за клипа. Абонирайте се за канал, че сме много близо до 10 абоната. И ви моля, лайквайте видеото и коментирайте с кой герой искате да играем в следващия епизод. Днес играхме с Сам. И за следващия епизод пишете с кой... В коментари пишете с кой герой да играем. Така че от мен, чао!